Здравейте, приятели на футбола, добре дошли на футболната сцена. Аз съм Илия, вие гледате рубриката The Top 5, в която си говорим за някои от дерби мачовете, изминали през уикенда от топ 5 първенствата на Европа. Ще си говорим в днешния епизод на The Top 5 за срещата между тимовете на Рома и Интер от седмия кръг в серия А. Сблъсък, който беше изключително интересен и вълнуващ и според мен можеше дори да бъде много интересен като краен резултат, защото в крайна сметка отбора на Интер спечели с 1-0 на своята визита на Олимпико и това е пореден матч, в който като гост Интер успява да измъкне добър резултат на Олимпико от вълците, но на мен наистина ми се стори, че в този мач можеше да видим много повече попадения, много по-любопитно да се развие срещата и в крайна сметка тя премина с едно ранно попадение, дело на Бони и оттам насетне нямаше други голове, но положения не липсваха както пред едната, така и пред другата врата. Ще си поговорим малко за този сблъсък. Разбира се, ще ви запозная с остатък от програмата за седмицата в футболната сцена, но всичко, както се казва по реда си. Първо да започнем с основните изводи около сблъсъка Рома-Интер, който завърши, както казахме, 0-1. Още в самото начало имаше няколко грешки, които бяха направени от футболистите на Рома и всъщност това леко изнерви като че ли отбора на Джампиеро Гаспарини. Трябва да кажем, че се срещнаха най-добрата защита в първенството и най-добрата атака в първенството. При това най-добрата атака с разлика е тази на Интер, като до голяма степен за отбора на Кристиан Киво голяма заслуга за тези голове има Анж Йоан Бони. Изключително интересно се вписва той в редиците на Интер в момента и прави така, че да бъде изключително полезен и различен като профил нападател в сравнение с Лаутаро Мартинес и докато всички се фокусират върху основния звезден лидер на Интер в лицето на Мартинес, то Бони получава в други възможности, с които да работи и съответно да надиграва своите съперници, успявайки да носи попадения в полза на тима. Генералните изводи от матча са, честно казано, че аз бях разочарован от отбора на Рома. Мислех, че ще видим много по-добро лице и много по-стабилно лице от състава на Джампиеро Гаспарини, но всъщност Рома допускаше някои индивидуални грешки, то точно в линията на защитата, което мен много ме изненада. Не очаквах да видя подобен профил на играта на домакините и поради тази причина всъщност до голяма степен бях изненадан, че отбора на Интер успя да измъкне победата в този матч. Мислех, че по-скоро ще видим някакво равенство или като цяло матч с не много голове, но при всички положения не очаквах Рома да бъде толкова колеблив в началото на матча. Не мога да кажа защо беше непременно така, но в сравнение с предишните матчове имам предвид, но не видях особено добра спойка между Пелегрини, между Ндика, между останалата част от отбраната и халфовата линия на Рома. Наистина не беше толкова впечатляващо представянето на тима. Казах Пелегрини преди малко, също имах преди Джанлука Манчини, извинете. Но да, централните защитници на Рома ме оставиха в ситуация, в която да си мисля, че те не са до там синхронизирани в действията помежду си. Става въпрос наистина за Манчини, за Ндика и за Зеки Челик. Всеки от тях допускаше някои неточности, което според мен беше леко странно. И като говорим за индивидуалните грешки, всъщност те започнаха още преди гола, при условие, че гола падна рано в хода на матча. Още в втората минута имаше неточност от страна на Пелегрини, който при едно разиграване на левия фланг сбърка много очевиден пас и подари възможност на Интер да контратакува. И това беше нещо, което не беше само единично явление в играта на Рома, беше нещо, което през първото по време се утвърди като тенденция. Рома бъркаше в своите подавания, къде е с принудата от състава на Интер, къде не чак толкова. Ако позволите тенис термина непредизвикана грешка, то в някаква степен мога да твърдя, че Рома допускаше именно такъв тип неточности в своята игра. И казвайки всичко това, наистина индивидуалните грешки в играта на домакините дадоха една увереност за Интер, която да позволи на отбора на Киво да поведе в резултата и всъщност да задържи победата за себе си. Стигаме до гола. Той също смея да твърди, че в някаква степен е индивидуална грешка, където няма синхрон между хората в защитната линия, за да може да се спаси линията на засадата. Изключително изтласкана напред до центъра почти защитна линия на Рома. Само че Зеки Челик не беше в една равнина с останалите си партньори и всъщност това даде възможност на Бони да
да се справи с атаката. Като цяло, това беше леко странен подход, според мен, от състава на Джампиеро Гаспарини, защото в редиците на Интер има бързи футболисти, и особено в лицето на Бони. Тоест не е особено добра идея на теория да буташ толкова напред защитата си, ако нямаш капацитета да отговориш с подобна скорост. Еван Дика със сигурност не е от най-бързите защитници. Той е много стабилен в въздуха, изключително впечатляваш в това да застане с тяло, да те надскочи и да се пребори с теб в единоборство, но когато става въпрос за скорост и за позициониране, Дика не е чак толкова добър и всъщност там е един от големите му минуси в играта. И точно заради това така атаката на Интер сработи и даде шанс на Бони да стреля. Всички едва ли не очакваха, че ще има флага за засада, а засада, както се видя от повторенията, нямаше. И всъщност, говорейки за тези неточности в редиците на Рома, трябва да кажем, че това не беше представяне прилягащо на най-добрата защита в серия А, но всъщност не мога да кажа, че имаше и нещо генерално фрапиращо. Нямаше някакъв отборен принцип, който да е сбъркан, нямаше нещо, което да е проблематично, просто лош ден на индивидуално ниво за повече от един човек и всъщност това направи разликата в началото на двубоя. Последваха възможности за Интер отново да поведе в резултата с по-голяма разлика. Още грешки на Еван Дика имаше, още ситуации, в които тимът не успяваше да прави най-добрите подавания, като самия Дика, например, изнесе по един много хубав начин около 15-16 минута на матча и имаше спринт в дясно от него на футболист, който се включва в зона, в която има много свободно пространство. Дика се забави с подаването, оттам стана почти контратака за състава на Интер. Така че наистина не е особено добър матч за Рома в началото. Около 30-та минута на двубоя обаче гостите започнаха да отпускат леко хвата си, може би, и съответно Рома получи възможност да гради малко по-добре атаките си, но като цяло усещането поне в мен за уязвимост в играта на Рома остана. На практика първото полувреме завърши без точен удар за състава на Рома. Единствените опасности, които бяха така по-сериозни, бяха при статичните положения. И това е нещо, което ми се иска да отворим като тема, защото буквално в целия матч нямаше нито едно статично положение, най-вече корнер, в който Рома да центрира топката и тя да не е спечелена от футболист на домакините. Това е първо проблем за Интер. Второ, изключително силно оръжие за отбора на Рома. Всяко едно центриране намери главата на футболист на Рома. Дали ще е Брайан Кристанте, дали ще е Еван Дика, дали ще е някой друг, който се появи от резервната скамейка или друг от титулярите, няма значение. Но всяко едно от центрирането, които Рома правеше при статични положения, и пак подчертавам, най-вече при ъгловите удари, Рома го превръщаше в първа спечелена топка. Което, както се казва, грехота е да не си го използвал, след като си стигнал до такова преимущество, грехота е да не го използваш и да не го превърнеш и в попадение. Така че това е нещо, за което си заслужава човек да следи в хода на целия сезон, защото Рома може да вкара някой гол от статични положения и често казвам, очаквам това да се случи в бъдещите двубои на тима. Конкретно в матча с Интер, все пак да не забравяме, че Зомер имаше и някои много хубави намеси, особено през второто полувреме, но през първата част Рома не показа достатъчно в фаза атака, което вероятно може да се върже и с темата за стартовия състав на домакините, като там в триото в атака бяха Соле, Пелегрини и Дибала. Съответно нямаше наличен типичен централен нападател. После, след почивката се появи и Артьом Довбик и Еван Фъргюсън в края на матча, но не успяха те да променят кой знае колко много ефективността в предни позиции на Рома, защото профила на нападението на Рома със сигурност се промени с влизането на Довбик и след това и на Фъргюсън. Но трябваше да видим повече от Рома, поне според мен през първата част. Стигайки до темата за второто полувреме, това, което можем да кажем е, че много рано в неговия ход се установи, че Рома вече има по-ясен план за това как да стига до изстрели към вратата на Ян Зомер и започнаха положения пред вратата на гостите. Първият точен удар беше около 52-3 минута. След това имаше няколко ситуации, при които Зомер имаше и доза късмет, защото удар на Дибала трябваше той да спасява, удар на Челик мисля, че също трябваше да спасява. Не съм сигурен дали не беше всъщност неточен при добавката Челик, но
така или иначе имаше доза късмет, както за Интер, че не допусна попадение, така и за Рома да стигне до конкретно тази ситуация, за която говоря около 59-та минута. След това имаше много чисто положение за Артем Довбик. При центриране в наказателното поле Зомер тотално подцени ситуацията или по-скоро не оцени правилно ситуацията, защото едва ли вратар от неговата класа може да подценява положенията, но връщам темата към статичните положения, защото това чисто положение за Рома беше именно от статична ситуация. Центрирана топка, Зомер беше излязал на далечната града, ако не бъркам, увисна, тотално не разбрах какво се случва и Артем Довбик в горе-долу полупразна врата трябваше да прави топката в нея. Нямаше човек на гърба му, беше свободна зоната около Артем Довбик, т.е. той без да има натиск на единоборство трябва да отиграе топката и не оцели вратата. Затова казвам, че това е много голям пропуск от страна на нападателя и той дойде малко преди да стече част от началото на матча и там някъде ми се струва, че всъщност Рома вече беше поизравнил играта до такава степен, че да заслужава да вкара попадение. Големият проблем всъщност за Рома беше, че наистина не се получиха оптимално нещата за тима. После вече в края на матча имаше и греда за отбора, имаше и други положения, които можеха да са превърнати в попадения. Като цяло Рома настъпи през второто полувреме към вратата на Интер, но през цялото време усещането беше за това, че има много желание, но това желание отбора на Джампиеро Гаспарини не успява да го консолидира и да го насочи така, че да го превърне в цялостен натиск, който да постави под напрежение вратата на Ян Зомер, всъщност отбора на Интер и да донесе до положение редица ситуации пред вратата на Ян Зомер. Като пример за това, което казвам като признак на желание, признак на енергия в играта на Рома, можем да отличим включването на Томазо Балданци от резервната скамейка. Той се появи около 70-та минута, малко след 70-та минута вместо Ермосо, който може би да кажем не изигра най-силния си матч, но цялостно Рома не можа да придаде на тази енергия необходимата посока, необходимия завършен стил на това как изглежда играта на отбора и съответно дори хора като Уесли, като Челик, като Брайан Кристанте, даже капитана в някакъв момент ми се струва, че се позагуби, не успяха наистина домакините да довършат започнатото. Те започнаха лошо мача, след това започнаха да го обръщат по някакъв начин, но така и не успяха да го довършат. И тук е всъщност една от силните страни, които трябва да извлечем за състава на Интер, защото хора като Барела, като Бони, разбира се, като Чалханоло и Михитарян в центъра на терена, наистина те оставиха сърцата си на игрището. Кой колкото можа, всеки горе от тях изкара различно време на терена. Като Михитарян, между другото, изигра и пълен матч, което за неговата възраст е адски впечатляващо. На такова темпо с толкова много пробягани километри е нещо, което си заслужава да се отбележи. Но всъщност Интер успяваше с опит, с много желание от своя страна и устойчивост да задържа резултата в своя полза. Не съм сигурен, че ако Рома беше изравнил, щяхме да видим още гола в тази среща. Тя просто така протече, но считам, че Интер започна по-добре матча, взе преимущество в ранния етап от двубоя и заради това успя да спечели. Не казвам, че Интер заслужаваше да спечели, защото, както казахме, имаше чисти положения за Рома немалко, особено през второто по време. Даже човек, ако погледне статистиката, ще види повече удари и повече точни удари за Рома в матча, отколкото Интер, но въпреки това победата остава за гостите. Затова не бих дръзнал да казвам, че Интер не заслужаваше да спечели или заслужаваше да спечели, но Интер беше по-ефективният, което показа и с крайния резултат тима на Киво. Излезе на първата позиция в класирането, заедно с още два отбора с равен актив от точки е тима на нерадзурите в лицето именно на Рома и съответно на Наполи, който пък допусна шокираща загуба заради огромното си преимущество при отбелязаните голове. Интер беше първи. Ден по-късно обаче Милан също стигна до победа и така начало в момента в серия А след изиграването на почти пълни 7 кръга, защото това видео ще бъде публикувано в понеделник, а пък в понеделник вечер има
матч в серия, който да затвори кръга, но след изиграването на почти пълни 7 кръга, начало в серия са Милан и Интер, следвани от Наполи и Рома. Всички тези отбори са брани в рамките на точно една точка. Милан с 16, Интер, Наполи, Рома с 15. Надявам се, че видеото ви е било интересно. Ако ви е харесало, абонирайте се за канала, последвайте го и в Facebook страницата на футболната сцена. Аз съм Илия, благодаря ви за вниманието и за отделеното време и, както се казва, до следващия път. Ще се видим отново в още един епизод на The Top 5, който ще бъде посветен на голямото дерби в английския футбол между Ливърпул и Манчестър Юнайтед, а през седмицата ще има също така епизод и в FPL Focus. Предполагам, че ще има и новини около Football Manager, така че и там в третата рубрика на канала също може да очаквате нещо, което да бъде публикувано. От мен до скоро, хубава седмица на всички и ще се видим в следващия епизод.